Добре дошли в DigiLab. Нека изследваме осъзнатостта, подкрепата и нашата обща роля в изграждането на приобщаване. Промяната започва с разбирането. Приобщаването започва с действие. Повишаването на осъзнатостта изгражда приобщаване. Разбирането създава емпатия, а емпатията вдъхновява действие. Обученията и уъркшопите за осъзнатост разрушават митове и стереотипи, създавайки пространство за учене, размисъл и свързване. Понякога най-силната осъзнатост идва от простото слушане, с внимание, любопитство и грижа. Когато училищата обучават за интелектуалните затруднения, децата развиват емпатия и ценят разнообразието. Университетите превръщат знанието в реални действия. Социалните мрежи могат да вдъхновяват промяна, като споделят истински истории, които разкриват човека зад етикета, неговите мечти, таланти и реалност. Събития като Дни на осведомеността за хората с увреждания канят цялата общност да празнува разнообразието. Видимостта изгражда принадлежност. Сътрудничеството с училища, общини и неправителствени организации помага приобщаващите инициативи да оживеят. Групите за подкрепа свързват семейства, които разбират пътя един на друг. Споделянето, слушането и ученето заедно изграждат сила и доверие. Менторството създава мрежа от разбиране. То помага на хората да растат заедно, като предлага насоки и надежда. Ученето е силно, но истинската промяна се случва, когато действаме в училищата, общностите и онлайн. Ти можеш да направиш разлика. Изрази гласа си. Благодарим ти, че гледаш. Продължавай да присъстваш. Заедно изграждаме по-приобщаващ свят.